Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 5-ти в петък. Как само ни изтече между пръстите и тази седмица? Започвам с тъжна новина. Българският алпинист Атанас Скатов е загинал в Хималаите, след като паднал при слизане от лагер 3 към базовия лагер. Това е станало след неуспешна атака на втория по височина връх К2. Тялото му е открито. Повече подробности и разработки очаквайте в По света и у нас в 18 часа. Ето малко от това, което ще видите днес в предаването. Чуждестранно дарение на детска болница след репортаж на България в 60 минути. Доброволци превърнаха родилно отделение в европейска клиника. Градската среда все по-недостъпна за хората с увреждания, за съжаление. Тези и други теми, разбира се, ще засегнем днес заедно с нашите репортери. Днес ще бъдем в Гоце Делчев. Представям си колко е било топло там през деня. Също в Стара Загора и там. Русе и Пловдив. И още в Асеновград, Монтана, Трявна, Варна. Репортерите ни, виждате, са на линия. Помахайте ми, колеги, когато си чуете името. Ирина Николова е в Гоце Делчев, Десислава Петкова предава от Стара Загора, Калчо Петков от Русе, Ники Решинов от Пловдив. Добре, започваме. Шегувам се с вас. Сега към района на Асеновград. След ремонта на свлачището под Асеновата крепост по асфалта са се появили пукнатини. Хора изразиха тревога в социалните медии, че пътят може отново да се срути и да пропадне. От общината успокояват, че деформацията е станала в контактната зона, т.е. между стария и новия асфалт. Наш екип провери каква е ситуацията. Укрепването на свлачището под Асенова крепост приключи още през ноември миналата година. Малко по-късно започнаха да изникват проблеми. Това са снимки в социалните мрежи от преди две седмици. Днес екипът ни отиде на място и видя, че промяна в ситуацията няма. Изчакахме ремонта, обаче сега сме много неприятно изненадани, че вече асфалта е напукан. Има, гледам, че има пак. Пак ще ремонтират, какво ще го правят. Според експертите от общината, проблемът с пукнатините под новоукрепеното свлачище е резултат от преовлажняване. Този целият район е свлачищен. В момента, в който се получи преоводняване, съответно се получи хлъзгателна повърхнина, започва движение на земните маси. Този участък, който виждате с тези пукнатини в асфалта, в момента, в който влезе вода, започва слягане на самата повърхност. За да се намери решение на проблема, на място идва екип от специалисти. За да се оттича водата и да не предизвиква ново пропукване на асфалта, миналата седмица по предписание на специалисти тук е поставена ето тази шахта. Предстои изграждането на висок бордюр, който да отвежда водата. Целта е това место, което е тук, да няма допълнителни водни количества, които да предизвикват свлачищни процеси и слягане на пътната настилка. Хората, които често се разхождат по пътя за Асенова крепост, обаче се притесняват, че участъкът под новоизградената подпорна стена има опасност да пропадне. А и той тук отстрани се вижда вече, че започва да се слича почвата. Нищо не е закрепено, то само е сложено бетон по края, пък там, нали, трябва да има някакво си закрепване, някакво по-стабилно, бетонно ли, желязо ли. От общината обясняват, че опасност няма. С течение на времето той ще се обруши и по естествен път ще се образува своя естествен наклон. Стената е стъпила отдолу на пилотна конструкция, която здраво е закрепена в скалата и съответно е анкерирана с тези съоръжения. Предстои изготвянето на проект за цялостно отвеждане на водата с дренажна система. Всички се надяват, докато това се случи, да не се наложи нов ремонт на вече ремонтирания участък под Асенова крепост. Затворен път усложнява живота на хората в две села в района на Берковица. Няма пари, ремонтът на 6-километровото трасе се отлага вече 3 години, а обходният маршрут е дълъг близо 30 км. Пътят между двете села Замфирово и Пърличево е пропаднал заради свлачище. Повече от половината платно го няма, а има възможност да пропадне и целият път. Дупката, както го наричат местните, е оградена с предупредителни ленти, но въпреки това шосето остава опасно и е потенциална предпоставка за инциденти.
Преди 2 години имаше протест, бяха се събрали много хора от Замфирово. Обещаха, че ще се направи нещо, ще се поправи пътя. Населението в Пърличево няма нито хранителен магазин, нито аптека. Трябва да им се надносят лекарства от съседните градове. Има хора, които имат родители в Пърличево, а в същото време са в Замфирово. Трудно им при зимни условия да отидат да им доставят хранителни продукти. Пътят е проблем не само за жителите на двете села, но и за хората, които пътуват за работа и маршрутът им минава през опасната отсечка. Всеки ден живота ми е застрашен, тъй като не знам всеки момент може това да се срути. Притеснение се минаването от тук. Има млади шофьори, дори за по-опитен шофьор е притеснение да минава от тук. Страх ли ви е да не паднете в дупката? Ние с кърлото стрема да паднеме. Трябва да се оправи пътя, нали? Не, трябва да се оправи, ама май няма да стане. 6-километровото трасе е пряк път между Берковица и Монтана към Враца и е много натоварено. А по обиколния път хората трябва да пътуват с над 20 км повече. Обходният маршрут е много по-дълъг от колкото този. Трябва да се става по-рано за работа. Хората закъсняват. 2 години може би вече няма връзка с Пърличево и Вършеца. Автобусите въобще не минават през Замфирово, които бяха по 3 пъти на ден минаваха преди време. Вие сигнализирахте ли някъде? Сезирани са институциите най-вече. Всеки знае за този път. Давани е по телевизията, има репортажи. Всички сме с надеждата, че нещо ще се оправи, но надали, така казват и хората. Няма пари и ремонтът непрекъснато се отлага. Директорът на окръжно пътно управление Монтана също е направил оглед. И той взе мерки да отремонтира разширението. Това е временно разширение на пътя, за да бъде проходим през зимния сезон. Проекта, доколкото съм информиран, е готов и се надявам, че сега пролетта ще започне изграждането, отстраняването на това свлачище. От община Берковица отговориха, че това трасе не попада в техния работен план, а към този на Агенция пътна инфраструктура. Запитване е отправено към съответните институции и отговор се очаква. До тогава хората от двете села ще избират дали да застрашават живота си през опасната пропаст или да тръгват по-рано и да пътуват по-дълго през обходния път. Доброволци ремонтираха и бладисаха част от стените на родилното отделение на болницата в Гоце Делчев. Това става след призив на завеждащия лекар. Младите хора се надяват, че ще дадат добър пример и с общи усилия ще подобрят облика на лечебното заведение. При тях сега е Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте! Първо да ви кажа, че болницата тук в Гоце Делчев и родилното отделение обслужва немалка част от градовете и селата към общината, което всъщност наистина са много. От началото на годината тук са се родили повече от 30 бебета. На мен ми се сториха много само за 2 месеца, но пък лекарите ми обясниха, че всъщност те са свикнали да се радват на много повече малки бебчета. Към нас, при нас е доктор Мария Герова. Така, благодарение на вас и на всички доброволци, които откликват на вашите призиви, отделението става все по-приветливо за младите майки и за вас, работещите в отделението. От какво имате нужда и не стига ли финансирането, което има така от бюджета на болницата отделението? Ами както във всички малки болници, финансирането не достига за всички неща да се закупят. И понеже ние искаме да бъде уютно на нашите майки, затова се стараеме да помогнем с това, с което можем. Хората са с чисти сърца, с добри намерения, се опитват да помогнат, като дават кой колкото може. Кой по-малко, кой повече, заделят от своите средства и даряват с даренията, които са ни дадени. Това са винаги наши пациенти, преминали от тук, видели, че чершафите са скъсани. Ето ние ще дадем малко, за да може да се закупят чершафи за отделението. Нямаме кошчета, ето ще купиме кошчета. В момента, в който показваме голяма част от нещата тук, са дарени точно от хора, които са били при вас и ваши пациенти. Да, това са от наши пациенти. Спалното бельо, което сега съвсем наскоро за бабин ден, за деня на родилната помощ 21 януари, го дариха наши пациенти. С техните дарения закупихме чершафите. Друга майка каза, колко ще е хубаво да има по една картина цветна. Ето и картините в стаите са купени от наша родилка.
Желанието ви обаче и стените в тези стаи, в които да. Стоят жените след раждане, да бъдат боядисани, защото отдавна това не е правено, нали? Да, така? Отдавна не е боядисвано. Искаме да се освежи и стаите, както се освежи коридора, така искаме и стаите да бъдат боядисани, защото все пак те вече са замърсени и трябва да бъде по-свежо. Сега ще отидем и при Ангел Юруков, който е доброволеца, извършил това хубаво дело и така превърнал коридора на отделението в едно приятно наистина място. Как разбрахте, че има нужда и въобще как решихте да се отзовете? Ами здравейте първо на вас и на вашите зрители. Ами, ние гледахме репортажа по местната телевизия, в който доктор Герова се обърна, както преди малко каза, към всеки, който иска и който има желание да помогне. И още на следващия ден се видяхме и просто решихме в удобно за нас време да направим каквото можем. Разбрахме, че сте били доста експедитивни, много бързо. Колко време ви отне? Ами за един уикенд. Искам тук да благодаря на нашите колеги, които се отзоваха и напълно безкористно реагираха и... Ако не беха те, просто това нещо нямаше да се случи. Просто сам няма как да го направя това нещо толкова бързо. Но ви намерихте приятели, които да се отзоват, да дойдат и да ви помагат, защото не е лека работа, наистина. Ами... Отделението е много голямо. Самия коридор, който сте боядисали, наистина е много дълъг. Това е най-голямото отделение в болницата. Честно да ви кажа, това са мои бивши колеги, с които във времето сме работили заедно. Веднага се отзоваха. Може би и други хора щеше да дойдат, но тук е просто специфична работата и трябва професионалисти точно в този сектор да могат да работят. И за това бяхме общо 5 души и за 2 дена нещата се случиха. Боята е специална, нали така? Те е вярно. Боята е внос от Гърция, не искам тук да правя реклама, но материалите са качествени, съобразени с... Да, така да се каже. Има и много по-качествени материали, но за момента това, което ние можахме да направим, се направи от тук нататък. Искам да отправя призив към други колеги от нашия бранш, от нашия сектор и хора, които се занимават с, да кажем, с търговия на такива материали. Нека да помогнат да продължим нашата кауза и да доведем до края делото, което сме започнали. Но наистина да е така. Мария Танасова е майка, която редовно помага на болницата. Вие имате 3 дечица. Вие успявате ли да намерите хора, които да се включат, които да ви помагат в инициативите, за да може да подкрепят отделението и наистина то да изглежда по начина, по който го виждаме в момента? Ако трябва да бъда честна, не само аз подкрепям отделението по някакъв начин и включват се много други родители, не само майки, бащи, цели семейства, за да бъде отделението в този вид, в който го виждате в момента. Как беше преди това? Вие как си го спомняте? Знаете ли, аз когато съм раждала за първи път тук преди 10 години, изобщо не съм обърнала внимание на вида, който е бил. По-скоро съм обърнала внимание на подкрепата, която получих тогава и защо сега ние да не подкрепим хората, които нас някога са ни подкрепили. Разбира се, това е най-важното, да се подкрепиме. Доктор Герова, нека да покажем на нашите зрители едно друго помещение, което е направено отново с помощта на много хора, изключително приятно, светло и топло. Ами, това е нашата зала за изписване. Тук се изписват всички дечица. Беше едно мрачно помещение, не тъжно, но мрачно, такова, което всички минават от тук. Не беше повече от 20 години. И затова решихме, че трябва да се направи нещо, което трябва да бъде красиво, весело, свежичко, да има надпис, където децата някога, когато видят снимките си, да кажат, ето виж, аз съм се родил там. Казвате, че тук дори шкафа, дори дюшека, на който се повиват бебетата, всичко е дарено. Всичко е дарено. Ами да, шкафа е дарен от майката, която сега говори, от Мария. Надписа и той е дарен. Столчетата. Масичките всичко. Масичките, шторите, абсолютно всичко е дарение от майки. Но... Тук сме поставили кутия за дарения. От тук също доста...
сме помагат, когато идват да си вземат децата и като видят кутията, оставят. И по този начин събираме пари, за да направим нещо. Много добра инициатива, много добри хора има, които се отзовават на вашите призиви. Пожелаваме ви още повече, така че да може да постигнете и това, което искате с стаите и, разбира се, много-много бебчета. Мариана, това е от нас за сега. Ирина, благодаря ти за това чудно пряко включване с зарадване и много или поне мен. Трябва да ви кажа, мили хора, че много се вълнувам от подобни сюжети. Когато наистина общността и хората, които в случая са минали през тази болница, така проявяват щедрост и са благодетели и се грижат за това следващите майки, следващите млади майки да дават живота на своите деца в една такава приятна атмосфера. Хубава новина и от детската болница, белодробна болница в Трявна. Чуждестранна фондация ще им помогне след репортаж на България в 60 минути. В началото на тази година Зорница Илиева беше там и ни разказа една чудна история. История за дарители, за доброволци и за резултата от техните общи усилия. Стаите и занималните в старата сграда се преобразяват и грейват. Преди дни от лечебното заведение ни потърсиха и с благодарност. Оказва се, че след гостуването ни там, с тях се е свързала британска фондация, която ще им помогне. Затова Зорница отиде там втори път. Идваме тук няколко седмици по-късно, след последното посещение на България в 60 минути, в тази единствена за България детска болница. В нея има много уникални неща. Една от тях е тази соларна тераса. На времето тук, под тази козирка, са изнасяли детски легълца, за да могат децата да спят и да дишат чистия въздух в подножието на Боровата гора. Здравейте, кажете какво се случи от времето на последната ни среща до днес. Здравейте, тя слава Богу беше скоро. Обадиха се много хора, за да попитат от какво имаме нужда. Така, само за един месец след вашето излъчване, вашето посещение, с нас се свърза една фондация от Англия, Ангели за България, които предложиха оборудване за другата детска занималня, която ни беше по принцип планирана някъде в бъдещето да успеем да ремонтираме и да превърнем също като тази в едно такова светло и прекрасно слънчево място за децата. Те бяха причината да започнем втора мисия, която е за занималните на второ отделение, защото ни предложиха да ни дарят играчки, обзавеждане за занималния. Занималната е мястото, в което работят нашите възпитатели. То още повече прави нашата болница различна от другите. Точно сме нарекли мисията Усмихнатата детска болница. Тя сама по себе си, макар и не модерна, тя е уникална. Лечебното заведение има приятели от цял свят. Български семейства, пръснати на 5 континента, които някога са били пациенти тук и имат невероятни спомени. Доброволците, които даряват труд и време, пък са от цялата страна. С тяхна помощ постепенно се сбъдва една голяма мечта. Болницата се преобразява, стаите и занималните се ремонтират и посрещат малките си пациенти грейнали в свежи цветове, нови мебели и повече играчки. Първоначално, когато започнахме на това партньорство с дарители и доброволци, минали са 2 години от тогава. За тези 2 години хората и контакта с тях става по-различен. В началото просто получавахме едни дарения, на които страшно много се радвахме, но не поддържахме контакт с хората, които стоят отсреща. Аз разбрах, че при вас има една особена категория дарители, спомоществуватели. Това са бившите деца, които са се лекували и са били тук в детството си. Сега вече възрастни хора идват отново и също помагат. Това е много хубаво. Хубаво е, защото е важно да предаваме нататък доброто, съветите си и примера си най-вече. Аз се радвам, че по принцип, когато сме имали кампании, идвали сме и с деца от училището тук в Трявна, идвали са други деца от други места, които са носили книжки, играчки. Освен това, идват и родители със своите деца, които са се включвали в доброволческите кампании, да боядисват, да чистят тревата и така нататък. Така че това е изключително важно, според мен, за да се развиваме като едно сплотено общество и да вървим напред, да си помагаме, да даваме пример не само на своите деца, но
но и на другите около нас. Детската специализирана болница в Трявна е изградена с пари от заестрата на царица Йоана. И до днес тя е единствена по рода си в страната и на Балканите. Най-належащата нужда на лечебното заведение е спешно да се подсигурят няколко електрически конвертора, с които да се отопляват стаите, в които всеки момент ще бъдат настанени нови малки пациенти. Невероятният лечебен ефект при деца, които страдат от бронхити, астма и алергии, тук се дължи на съчетанието от планински въздух и въздушните течения в Треднямския Балкан, изпаренията от боровите връхчета на вековните борови гори и, разбира се, страхотните детски пулмолози. Ето защо всяко усилие и всеки лев, вложени на това място, си заслужават. Много трогателна и много вдъхновяваща история и много такива истории сме ви показвали в предаването. За мен лично като журналист и като човек, защото това е доказателство, че в предаването не само се забавляваме и се веселим, не само показваме градивните, хубавите, положителните истории, но и помагаме за решаването на проблеми и правим добро, променяме средата, в която живеем, а това е може би най-ценният принос, който всеки от нас може да даде от себе си. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Калчо Петков свестява хора в безсъзнание в рамките на рубриката ни с Българския червен кръст подаване на първа помощ при инциденти. Журналист от BBC замени камерата и микрофона с земеделски инструменти. Защо избра едно българско село за свой нов дом? Най-накрая ще ви покажем и как се приготвя Адана кебаб. Искрено се надявам и стискам палци това наистина да се случи. Шегувам се и казвам, че стискам палци, защото много пъти вече ви обещаваме тази рецепта, прословута за Адана кебаб, но все не успяваме. Днес се надявам да имаме време. И сега пак отделяме внимание на хората в неравностойно положение, които стават заложници в собствените си домове заради липсата на съответните условия в жилищните кооперации. Силвия Русенова и Георги Христов разказват историята на Ивайло и на Мариана от Варна, които от години са приковани в инвалидни колички. Инвалидната количка става част от живота на Ивайло преди повече от 20 години, когато претърпява инцидент. Не обича да го съжаляват. Свикнал е да се справя сам и не разчита на чужда помощ. Работи в сферата на транспортните услуги и се налага всеки ден да излиза от апартамента си, който е на първия етаж. Първото препятствие, което трябва да преодолее, за да стигне до външната врата с стъпалата. Ивайло се качва и слиза по тях с помощта на парапет, поставен преди 10 години от баща му. Между другото, майка ми и баща ми живеят на 6-ти етаж и съм го правил до 6-ти етаж сам. За да стане достъпна средата до жилищната кооперация, в която живее, Ивайло трябва да кандидатства за финансиране по програма към Министерството на труда и социалната политика. Оказва се обаче, че и това не е толкова лесно. Изискват се куп документи, ходене по институции, събиране на подписи, правене на КСС, количествено стойност сметка, проект, който трябва да се заплати на архитект. Въобще, минимум 500 лева трябва да има човек, за да стартира, да направи проекта. Да направи проекта и тогава да кандидатства пред Министерството на труда и социалната политика. Знае за тази програма, но според мен е много голяма бюрокращина има и аз поне за сега нямам нужда от това. Трудностите, пред които всекидневно се изправя Ивайло заради липсата на достъпна жилищна среда, са добре познати и на Мариана Ватова. Преди 34 години поставя диагноза множествена склероза. От 4 години тя е в инвалидна количка. Аз бях преди с две канатки и слизах спокойно по стълбите, обаче когато седнах на инвалидна количка, задълбочиха нещата, по-трудно е качване, слизане и се трябва да бъда с родителите ми. Когато излизам, трябва да се съобразявам дали те ще са вкъщи, дали имат свободно време да ми помогнат. Аз минах 80-те вече и страхувам се, че мога да изтървам някой път. Все още се справям, но
някой път чувствам, че може да падне обратно по зъбите. Мариана е първият човек с увреждания във Варна, който кандидатства по Националната програма за достъпна жилищна среда и лична мобилност. За да стане възможно кандидатстването обаче преди документите и тичането по институции, тя трябва да има не само съгласието на съседите си, но и тяхната добра воля да направят сдружение. Имаме общо решение на входа да се построи някаква... някакво подвижно средство да може да се излиза до първия етаж и да слиза. Ние се разбираме тук много добре, целият вход. Нямаме проблеми и противоречия с никой. В хода на Мариана живеят предимно възрастни хора. Младите се броят на пръсти, казва домоуправителят Петър Петров. Тя е човек и тя иска да излезе, когато мога винаги, когато е срещна по това. Гледам да помогна аз да я кача, да не е майката или бащата. Осигуряването на всички документи по програмата за изграждане на съоръжение в и пред жилищен вход изискват много време и тичане до институциите. С всичко това се е взел домоуправителят Петър Петров. Желанието на всички във входа е да се осигури известен комфорт при придвижването на Мариана. Трябва да се направи дори във всички ходове и без такива спънки и парапети в отношение на каквито и да е институции, деца казва, да има. Значи, такива работи трябва да се вземат единодушно и веднага да се правят. Не да се пита и може ли, не може ли. И ако във Варна все още входовете към жилищата на хора с увражения остават недостъпни, то в Бургас има редица реализирани проекти по Националната програма за достъпна жилищна среда, която работи вече трета година. Няма специален екип в община Бургас, който да работи по тези програми, но те са поели ангажимента да подготвят абсолютно всички документи, проекти, геодески изследвания, електричество и така нататък. Има си един човек, който координира цялата работа, има си и телефон, на който могат да звънят хората и да се включат в тази програма, да подадат заявление всъщност за включването в тази програма. Оттам нататък всичкото е работа на общината. Малко хора знаят за тази програма и възможностите, които дава тя. Затова е необходимо повече да се говори за нея, казва още Обратен Михов. Той е на мнение, че тази програма за достъпна жилищна среда трябва да е към общините. А не в Министерството на труда и социалната политика, защото каквито специалисти има горе в Министерството, такива специалисти има и по места. И едно стъпало за кандидатстване се преодолява. По-бързо ще стане, ако се решава на местна почва. Въпреки всички трудности при кандидатстването по програмата, Мариана е щастлива, че изграждането на достъпна среда в жилищната кооперация ще улесни хората, които й помагат да не е затворена в дома си. Само мога да си представя колко им е трудно на тези хора и на близките на тези хора, които им помагат и се опитват да водят нормален живот. Длъжници сме им. Затова и ние, България в 60 минути, продължаваме да отделяме внимание на проблемите, свързани с това. И сега продължаваме нататък. След като вчера Зорница Илиева се включи от местността Лозана, центъра на България, днес, както ви обещахме, ще предаваме наживо от центъра на Вселената, а именно Стара Загора. Деси Петкова е на ход. Деси, здравей, обоснови се. Здравейте! Центърът на Вселената е тук в Стара Загора и идеята е патентована и това вече е ясно. Но повече ще ни разкаже Алексей Стоев. Защо? Къде е всъщност Центъра на Вселената? Центъра на Вселената като цяло в съвременната космология се счита, че няма. Тъй като Вселената се разширява сферично-симетрично, без при това да има център. Но когато нашия старозагорски бизнесмен Пламен Русев издигна тази крилата теза, ние астрономите, че можем да застанем за тази идея, най-малкото защото в Стара Загора се намира първата извънстолична астрономическа обсерватория, надявам се скоро с планетариум. В Стара Загора се намира филиала на Института за космически изследвания и технологии при Българска академия на науките, който участва в програмите, в научните програми на двамата български космонавти Георги Иванов и Александър Александров и в научната програма на българския спътник България 1300. В Стара Загора беше съсредоточена
електрониката на България в лицето на ДЗУ и роботиката на България в лицето на Берое, на комбинат Берое, където се произвеждаха промишлени роботи. И в този смисъл считахме, че като сантимент към всичко това, което е било в историята на Стара Загора, можем да се считаме като център на Вселената. Разбира се, това е бранд, за който смятам, че застанаха както общинските съветници, които успяха да решат това на общинска сесия и разбира се да дадат линия за патентоване на тази крилата фраза и съответно старозагорския бизнес. Надявам се, че много скоро това ще има като резултат знак за център на Вселената и разбира се, всичко това ще се закачи за всички продукти. Само да кажем за нашите зрители, че да, тук ще има знак, който ще указва, че именно Стара Загора е центърът на Вселената. Алексей Стоев предлага този знак да бъде със звезди, нали така? Разбира се, и това ще бъде Старозагорския планетариум, който съвсем скоро се надяваме в края на лятото на тази година ще отвори врати. И се надявам, че както гражданите на Стара Загора и на община Стара Загора, които хората живеят тук, но и в България ще могат да идват в Стара Загора и да научават за космическата слава на този град, за центъра на Вселената и да добиват научни знания за това всъщност какво представлява Вселената, как е еволюирала до този момент и какво бъдеще очаква. Къде е центъра на Вселената, разбрахте, в Стара Загора и всеки, който дойде тук, ще разбере защо. Това е Мариана. Никакъв спор не може да има вече след това пряко включване, къде е центъра на Вселената. Благодаря много за една така по-широка трактовка на този въпрос. Накрая, деси да те попитам, дали случайно има около теб един рожденик? Разбира се, че има рожденик около мен. Това е Иван. Ще го помоля да дойде тук. Да, аз днес му пожелах много да слуша. Да бъде послушен. Честит рожден ден на нашия колега Иван не знам, Янев. Не знам дали разобрахте за... защо няма център на Вселената. Това сте слушали внимателно. Доцент Стоев искаше да каже, че център на Вселената няма, защото аз никога не стоя на едно място. Охо, такива ли сте всичките старозагорци? Само това искам да ми кажеш, Иване. Това е операторът, който познавате. Аз не съм от Стара Загора. Аз съм от Казанлък. Аха, значи може би там трябва да проверим дали няма също претенции за център на Вселената и то толкова основателни, колкото имат старозагорци. Иван Янев го познавате като доброволеца, който беше в COVID-отделението на Казанлъжката болница. Припомням го всеки път, защото операторите, това има работата, те стоят зад камерата и много рядко имате възможност да ги видите. Но, Иване, да си здрав, пожелавам ти любов и много вино да изпиеш, добри приятели. Благодаря. Това може би за първи път нямам чаша в ръката. Когато ме снимат, винаги имам чаша. На личната карта съм без чаша пак, да. На личната карта и когато правиш пряко включване за България в 60 минути, разбира се, трябва да сме представителни и да спазваме добрия тон и да сме политкоректни. С тази оговорка и с най-хубави пожелания от целия ни екип към Иван Янев. Продължаваме нататък. А с какво? С нашата съвместна рубрика с Българския Червен кръст. В поредицата ни днес Калчо Петков и доброволците от Червения кръст ще ни покажат техники за оказване на помощ на хора, изпаднали в безсъзнание. Сами може би се досещате, че това ще си струва да се види. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Наистина това е много сериозен проблем и нашата рубрика набира скорост, защото много от хората не знаеха даже и малко от нещата, които им показахме. Аз самия също не знам много от тях. Дано ни се налага. Винаги така завършваме. Дано ни се налага да ги прилагаме, но ако ни се наложи, ще имаме някакъв бърз опит. Благодарение на нашата рубрика. Да. Бърз въпрос в началото. Преди предното издание на рубриката, или може би по-предното, ти едва не направи изкуствено дишане уста в уста на един от твоите асистенти. Той беше ужасен, защото усети твоя порив да се жертваш в името на професията и така на достоверността. Сега ще правиш ли изкуствено дишане? Моят асистент и сътрудник, той е на земята. Както виждате, той е припаднал. Именно, той беше човек, ужасения човек.
Крещеше, не, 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 не. Ще го направим изкуствено дишане. Добре, да видим. Да, това е човека, не, не, така можем да го наречем. До сега в момента той ни чува и не вижда. Абсолютно нищо. Ще видим дали ще му направим изкуствено дишане. Тук отново сме с Тони от Българския червен кръст. Здравейте. Тони, има ми припаднал човек. Тоест и не знаем какво е неговото състояние. Тоест безсъзнание ли, има ли дишане и пулс. И точно затова нашия доброволец, Толга Мехмедов, отново ще ни покаже този път как действаме при човек, да, който сме го намерили паднал и човек не знаем. Човек в безсъзнание. А той може да е епилептик? Точно така, но в случая имаме човек в безсъзнание, няма признаци на епилептичен шок. В момента Толга проверява. Отваря дихателните пътища да провери дали диша, дали... Човек не диша, започвам съживителни действия. Толга току-що съобщи, че няма дишане и няма пулс. Веднага преминаваме към съживителната техника, която е... извън градни притискани, треси извън гради. Само ние да кажем нашите зрители, че правим сърдечен масаж на манекен, защото не е хубаво да се прави сърдечен масаж. Категорично. Ако не сме сигурни, че човека е без дишане и пулс, не правим съживителната техника. В момента... Дайте на него да го направим изкуствено дишане. В момента Толга използва маска. Но да знаете, че по време да му направи на пандемия е достатъчно само да се направят 30 извън градни притискания. Ако смятаме, че човека е високо рисков, имаме възможност да се заразим с нещо и нямаме маска за обдишване, достатъчни са извън гръдните притискания. До кога само да покажем, това ли е маската за издишване? Маската за обдишване, именно точно това, тя пази както спасителя, така и самия пострадал. Искам да кажа също, че е много важно хората да знаят до кога правим тези съживителни действия. Аз искам обаче, Тони, докато ти обясняваш, и тук и тогава да ми покажи къде точно се притиска, защото не се знае, много хора не знаят къде точно притискат. Надявам се камерата да го покаже, ако това са както е гърдите на манекена по средата, така ли? Точно така. Сега Толга ще ви покаже как се мери. Да, как ето се мери. По този начин и там, където са му палците, в момента там слагате дланта. Тази част на дланта. Отгоре така. Слагаме другата. И с много добре резки движения. Вижте как е тялото на Толга. Трябва да е отвесно. Ако сме малко по-напред или малко по-назад, ние не можем да използваме тази сила. Трябва да имаме 5 до 6 см вдълбване на гръдния кош. Ние какво правим всъщност? Ние заместваме сърцето, помпата. По този начин ние закарваме кръв до къде? До най-важните органи, до мозъка. Изкуственото дишане, само това искам да питам на изкуственото дишане. Ето го тук моя манекен, няма да му правя, защото да не се окаже, че не се познава човек в един момент. Да. Всъщност ние духаме в устата на човека, така ли? Точно така. Като има възможност, остава в уста и остава в нос. В зависимост от това, добре, няма ми такова нещо. Тогава не правим категорично. Добре, ако сложим маска? Маска има специални еднократни маски. Не, има ли такава маска, която е да му блоко? Няма да стане. Няма да през стане. Самата Яс. Маска няма как да издишаме този въздух. И за това няма как. За това сърдечните притисквания, извънградните сърдечни така, притискания са достатъчни. Аз ти благодаря, Тони. Вие разбрах, че сте първият български червен кръст. Това са неща, които се учат в курсовете за шофьори, които карат да, хората. Да, задължително. Сега как ще протичат нещата, след като те не могат да дойдат при вас? Ами тук съвсем от последните дни, от последния ден всъщност, имаме още една опция за провеждане на дистанционен курс по първа до лекарска помощ за кандидат шофьори в теоретичната част. Единствено практическата ще се провежда присъствено. Могат да се възползват всички млади хора, които искат да изкарат дистанционно, т.е. предлагаме и тази възможност. Няколко са областите, Русе е една от областите, така че може да потърсят информация в цялния сайт. И само за една секунда специален подарък за целия ви екип. Благодарност изключително голяма, че проявихте такъв интерес, защото тази рубрика наистина е много важна. Това е една аптечка, която ще си я сложите на видно място, за да знаем, че сте обезопасени и ще можете да се окажете. Да. Аз да благодаря отново на Даниел за неговата самоотверженост. Спасявахме го няколко пъти, само да ви кажа, че е жив и здрав и се чувства много добре и си хапва добре. И му благодарим също. Да. Мариана? Жив и здрав е Каучо, благодарение на Тони изцяло, защото в първото издание на рубриката, когато той играеше катастрофирал, безсъзнание, припаднал и много добре се справяше, между другото, за една бройка да му направиш сърдечен масаж, Тони те спря, спомням си много добре и каза, че тази практика е несъвместима с живота. А поздравление и за нея, Тони е страхотна, между другото, и за един
почти завършен актьор, според мен. Това е той. Благодаря. Това е той. Остани, моля те, на линия, Калчо, защото твоята войнишка снимка натрупа огромна популярност във Фейсбук страницата ни. Снимката стои най-отгоре във Фейсбук, а под нея има над 70 коментари и други войнишки снимки на други хора, защото България в 60 минути събира ваши хубави войнишки спомени. Отваряме коментарите отдолу под снимката. И виждаме колко много хора са споделили снимки и спомени, които ще покажем следващата седмица, когато Калчо Петков отново ще се върне в казармата. За малко, разбира се, отива в поделението в Плевен, след като тази седмица беше в поделението в Русе. Какво ще правиш там, Калчо, и откъде тази носталгия към казармата? Има зрител, който ни обвинява в носталгия по комунизма. Всъщност, категорично не изпитваме носталгия по комунизма, искам да гарантирам това. Изпитваме по-скоро носталгия към някакви времена отминали, в които войниците специално са били много млади и, както те самите споделят, имат изключителни спомени от тогава, изключителни приятелства. Та какво ще правиш? Няма какво да политизираме това. Да. Всеки един мъж се гордее, че е бил в казармата. Дали са били една, две или три години или няколко месеца, всеки е минал оттам. Това са спомени. Просто ние връщаме едни хубави спомени на хората, защото при жените по-трудно се разбира, но мъжете като седнат и когато започнат да се говорят, част от разговорите минават през това какво им се е случило в казармата. Точно това искаме да направим ние. Да върнем тези спомени. За това ще отидем в Плевенската школа за запасни офицери. Сега тя не е вече школа за запасни офицери, където е имало по 3000 души на набор, които са се обучавали там. Това са били танкисти, пехотинци, свързочници, автомобилисти, всякакви хора. Смятайте колко години по 3000 души спомени. Ще отидем да видим в какво състояние е тази школа. Какво има в момента в нея. Освен това, днес ни обещаха от школата, че можем да присъстваме и на стрелби. Представяш си, ние ще отидем на стрелби. Истински стрелби. Чакам с нетърпение това огромно приключение. А междувременно призовавам вас да споделяте своите вълнуващи войнишки спомени в снимки и в истории на нашата Facebook страница. Ще ги покажем и ще ги прочетем следващата седмица. България в 60 минути и продължава след малко. Обратно в студиото на България в 60 минути. Има още време до 6 и ние съвсем не сме изчерпали любопитните сюжети. Като, например, този. Един бивш журналист от BBC вече трета година живее в Русенско село. Даниел Карпентър е избрал за свой дом червена вода и е заменил камерата и микрофона с земеделски инструменти. Какво го е довело в България и кои са местните нрави, с които все още той не може да свикне, разказват репортерът ни Ралица Маринова и операторът Пламен Иванов. Even on a wet day like this, it's impossible to actually see what's going on. So... Това е един от стотиците репортажи на Даниел Карпентър за една от най-авторитетните световни медии BBC. А това е част от ежедневието му през последните 3 години. През по-голямата част от живота си живях в Йорк. Учил съм във военноморско училище в Съфолк. Баща ми работеше във флота. Работил съм във вестници, местно радио и за BBC в продължение на близо 30 години. Срещнах съпругата ми Надя преди 10-ти години на един концерт в Йорк. Тя работеше в университета там. Върнахме се преди 2 години и половина. Доста трудно ни беше, докато се нагодим, докато се установим, докато завършим къщата. Но тук, в принцип, дойдохме заради факта, че имаме повече свобода. Повече свобода за детето ни, повече свобода за нас. Повече свободно време за нещата, които обичаме, за хобитата. Като репортер в BBC, Даниел отразявал най-често новини, свързани с земеделие, околна среда и екология. Обичал да разказва и за дивите птици. Наред с довършителните работи по къщата и грижата за двора, се занимава и с фотография. Харесва свободата, на която се радва в игрите си синът им Константин. Ако го заведем до Русе и иска да кара колело на площада, няма проблем. Но в Англия не е така. Трябва да си до него и да го пазиш от инциденти. Цялото отношение тук към децата е напълно различно. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Космонавт. Защо космонавт? Защото искам да видя извънземни. Има ли извънземни? Не знам.
Искаш да разбереш дали има, така ли? Да. Даниел не крие, че има три неща, които не харесва в България. Първото е пушенето. То е навсякъде. Не можеш да избягаш от хора, които замърсяват въздуха край теб с цигарения си дим. Дори и на места, където е забранено да се пуши. Второто, което не харесвам, е пластмасата, която е навсякъде. Това е невероятно красива страна. Наистина е прекрасна. Но дори и на върха на най-високата планина или насред най-голямата река има пластмасови отпадъци, които събирам. И третото нещо, което не харесвам, е шофирането. То е отвъд лудостта. Даниел и за секунда не е съжалявал за решението им да се установят да живеят в село Червена вода, което Надя помни от детството си при нейната баба. Бившият журналист се наслаждава на спокойствието на селския живот и не тъгува за динамичната си работа в BBC. Вече е запретнал ръкави, за да осъществи следващата си мечта – да се здобие с къща в Еленския Балкан, където да прекарва летата с семейството си. Да, шофирането е пълна лудост, каза Даниел Карпентър и мога да се съглася 100% с това. По-зле е дори отколкото в Италия. А като казах Италия, знаете ли какво е общото между италианската пица маргарита, турската адана кебаб и японската супа рамен? Ами оказа се, това са трите най-популярни традиционни ястия в света. Поне според ново представително проучване на световните вкусове. Като голям почитател на турските кебапи и вкусотии, новата класация силно впечатли репортерът ни Ники Решинов и той реши да потърси опитни майстори, за да научи от първа ръка как се приготвя сребърният медалист в проучването и ястието адана кебаб. Здравейте! Ново световно представително проучване нареди топ 30 на най-традиционните храни в света. На първо място е, може би заслужено, пица маргарита, италианско изкушение. На второ място, учудващо и за мен, се нареди не кой да е, а адана кебапът. Трябва да кажем, че турската кухня присъства доста осезаемо в топ 10. На пето място, например, се нарежда дюнерът, а на десето място са сърмите. Друг е въпросът дали е научно доказано, че те са точно турско ястие, но пък в топ 20 влиза със сигурност кюфтето, в което турците са категорични, че те са дали на света това изкушение, без което днес ежедневието ни не може. Ние се намираме в заведението на господин Иляз в Пловдив, който ще ни разкаже повече и ще ни покаже как всъщност се приготвя адана кебаб. Оказва се номер 2 в света на най-популярните ястия. Здравейте! Нашите майсторите, аз имам късмет, такива хубав майстор да работим, защото точно баш кебаба Урфа, родяните Урфа, там да роди и отвори очите и почва да правиш кебаба. Всъщност това е майстор Шериф, който е от Урфа. Хората казват, че всъщност адана кебаб е по-популярното название в световен мащаб, но истинският кебаб тръгва от Урфа. Да, Урфа кебаба, 50% овнешко месо, 50% телешко месо. Това мази. Урфа кебаб е само по правки сол, черен пипер, той почва шиша. Обаче този кебаба почва адана кебаба, вътре виждаш Макдоналдс и готов чушките има тук. И почва да майсторите готви това нещата. Кебаба специално ножима, казва се това зърх. Специално месото не е меначката, това е зърхта. С този нож приготвяте каймата. Да. Нека да обясним, майстор Шериф, като сте направили сместа, какво правите сега? Слагате на шиша? Шиша правим формат. Да става дълго. Адана кебаб трябва да е дълго, нали така? Като кюфте е дълго обаче. Да, това адана, пипирам се слагам шиша специално, правим такива да дълго. Както да види, това формат. Този формат да правиш така? Да. От шиша пече. Адана кебаба, всичко кебаба, принцип е това специална шиша, има такива голям шиш, там да печеш. Успях да науча няколко хитрости и тънкости от турската кухня. От готовото месо за кебаб може да направим няколко вида, като домат кебаб, патладжан кебаб. Да, бейти кебаб, доматес кебаб. Патладжан кебаб. Едно патладжанче, едно кюфтенце, едно патладжанче и това отново на скарат. Точно. И става невероятно вкусно. О, страшно. Една тайна на надолската кухня. Оказва се, че в този район всички сме свикнали, като отидем в Турция, да опитваме пилаф и да си мислим, че пилафа може да е само от ориз. Оказва се обаче, че не е така, нали? Точно така.
във вашия район се капва изключително много булгур. Да, точно надолу това повече от пилава да ползваш булгура. Булгур пилава. Хората седне обяд вечер, вечерната, винаги има булгур да има. Българите обичат ли Адана кебаб? Много обичат. Специално българите обаче ми трябва да Адана кебаб да люто. Обаче тук нали, България хората не обича много люто. При нас много малко люто има, защото българите лютото не обича. Но по принцип в Турция си е по-люто кебаб. Да, люто, по-люто. Точно в този район, Мариана, е може би да ти разкажа, Урфа, Дана, Ада Яман са места, в които има изключително много отглеждане на пипер, на лют пипер и една от най-традиционните подправки. Аз съм бил в тези райони и ми е направило впечатление. Колко време се пече, господин Ильяс, нашето ястие? Най-много 5 минути е готов. Как си обяснявате световната слава на Адана кебаб? На второ място в света звучи наистина престижно. Как си го обяснявате вие като така типичен представител на тази кухня, турската? Ако мен питаш това, е първо място, много хубаво. Защото един кебаб прави 10 вида нещата, разбали 10 видата. И много практично, много економично. От Турция, когато сервираш кебаба, много зеленчук, Макдоналдс, рокола, марулите, люто чушки. Хората много обичат това. Нашите зрители виждат и колко автентично всъщност става изпичането на Адана кебаб върху скара с дървени въглища. Така със сигурност вкуса на това ястие ще бъде още по-автентичен и още по-добър. Докато се пече нашия кебаб, нека ви покажем и тези страхотни хлябове, които са изпечени също тук на място. Много важна част от кебаба е не само месото, но и той да бъде съпроводен с хубав хляб или с хубав лаваш. Затова, както казва и господин Ильяс, освен скара, освен огън, трябва да има и фурна, за да може да се изпече всичко това нещо, което ще бъде насладата за хората, които го опитат. Как се сервира това ястие? Чушки, печен домат, булгур. Долу да сложим хляб, две парча. Има хората и искат дюрюм. Тогава дюрюма няма да сложим булгур, само вътре кебаб, домат, чушки, кормит. Майсторе, разбрахме, че трябва и люто езме да сложим към нашия кебаб. Какво представлява тази съставка? Стар лук, зелена чушка, Макдоналдс, домат, краставица. Вътре има черен пипер, чеврен пипер лютиве, нар има, сумак има, малко захар слагам, чеврен пипер, доматен салча, това беше. Изключително голяма порция и турците като българите, балкански народ, обичаме да си хапваме. Точно така. Ами това е. С помощта на господин Ильяс и на майстор Шери ви показахме второто най-популярно към момента ястие в света, турският Адана кебаб. Да ви е сладко, а на турски как се казва? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Много вкусна тази турска кухня. А Ники Рейшинов ври и кипи в Адана кебапа. И Ники, трябва да ти кажа, че те разконспирирах. Кога и къде точно си се влюбил в това ястие? Това се е случило преди няколко години в Бурса, когато си бил в командировка, заедно с оператора Михаил Врабчев. Колеги, моля да го покажем, защото той в момента работи с мен. Ето го, Михаил. Той те разкри. Но, ако трябва да сме сериозни и да кажем кое е най-важното в правенето на Адана кебаб, това е все пак да се прави от агнешко, от телешко, изобщо от месо. Защото напоследък сме свидетели на много кебапи в тези будките за улична храна, които изобщо не са направени от месо, а само от други съставки, от които направо те заболява корема. И като казах това, направо си стана време за вечеря. Ако не разполагате с съставките за Адана кебаб, може да спретнете най-вкусното ястие, на което сте способни, защото е петък вечер, време за специална вечеря. Така го реших току-що. Ще се видим в понеделник.